Както вече сме съобщавали в предаването Инициатива, през тази година за Горка АД стартира поредната си социална програма «Създаваме по-добро бъдеще». 100 000 лева бяха дарени за осъществяване на инициативи в сферите – здраве, околна среда и образование. След проведен конкурс, комисия определи да бъдат финансирани 10 проекта. 7 от тях се изпълняват на територията на община Стара Загора, а останалите 3 в други общини от региона. Представители на Загорка и на Обществен дарителски фонд Стара Загора, който е партньор на пивоварната в реализирането на социалната програма, представиха изпълнението на проектите. Сезонната клуб бяха едни от печелившите с 19 000 лева дарение за закупуване на хистероскопски апарат, чиято цел е да диагностицира рано жени с онкологични заболявания в Старозагорска област. Всъщност това беше една част от парите необходими за закупуването на такъв апарат, защото Зоната клуб развиха редица благотворителни инициативи за осигуряване на пълната сума, така че се надяваме до края на октомври месец самия апарат да бъде закупен с събраните средства. Следващия ни проект в област здраве беше хипотерапията за деца, който се реализира от клуб по конен спорт Феномен. Общо 30 дечица са включени в рехабилитацията. Третият проект в сферата на здравеопазването е спечелено сдружение Алтернатива 55 и е насочен към деца, страдащи от аутизъм. Проведени са срещи с родители, с педагози в детските градини. Създаден е специален сайт, на който всички родители, които имат деца с подобни проблеми, могат да открият полезна информация. Интересни проекти има и в сферата на околната среда. В село Дълбоки са закупени скамейки, осветителни тела и се очаква скоро да бъде открита детска площадка. Амбициозен е и проектът на Младежки център за развитие Взаимопомощ. Проектът се осъществява в Казанлък, Павел Баня, Николаево, Мъглиш и Гурково. Те учиха децата на разделно събиране на отпадъци, на компостиране и направиха един еколагер за определена група деца в Паниците. В сферата образование са финансирани 4 проекта. Lions Club Стара Загора Тракия направи компютърен клуб за незрящи хора. Наети са специализирани обучители и е закупен софтуер. Пред финализиране е и спортната площадка в професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия Лубор Байер. Третият проект е на Центъра за евроатлантически изследвания в Казанлък, който също е насочен към младежите. Последният проект е един компютър много мишки, който се осъществява във второ основно училище в Стара Загора. Благодарение на него децата до четвърти клас ще се обучават по интерактивен начин. Организациите, които сме избрали, се оказаха много отговорни и всички дейности те изпълняват в срок, което е изключително важно. Когато се финансира една организация, всички процедури са спазени в тези проекти, в които има избор на изпълнители, където има социални работи, където има закупуване на оборудване или някаква техника и софтуер. През ноември ще бъдат обобщени дейностите по всички проекти. Отчетът ще бъде публикуван на сайтовете на Загорка АД и на Обществен дарителски фонд Стара Загора.